Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в YouTube канала на Мартин Карбовски и днес е голяма чест за мене, не знам дали не го сложа в кавички, че нашият екип получи плакета си от YouTube. Това зад мен е плакета за YouTube за 100 000 човека вътре в YouTube, нали? Следващия плакет е за 1 милион. И тук сега, като иски неблагодарен човек и балкански типаш, ще ви кажа нещо много просто. Цял живот получавам плакети. То поне от алумини. Иначе получавам леко ламинирани неща. И понеже, добър журналист, добър е, българин, добър такъв, правил това, правил това. Отидеш някъде, между другото, от Каракачанов имам поне пет плакета. някакви от две мреотита. Искам да кажа всички, които ми пращат плакети. Остарех с тия плакети. Айде малко, ако обичате, нали? Приятно е. Но, но, истинските награди не са плакети. Просто ми писна да ви говоря как трябва да ни помагате в Ревлюд, в PayPal. Но това няма значение предизборно. но аз съм с Костадин Костадинов тук, защото той има да ви каже нещо изключително важно. И едно от най-важните неща, за които аз искам, пък аз искам да го изтормозя, това е войната. А, аз се обещах на някой човека, това стои, че тук ще се бориме за мир. И всеки, който е за мир, ние ще трябва да го подкрепиме. Това е нашата вяра и няма цифра и няма купуване на журналисти, което може да попречи на това, което се опитваме да направим. Неутралитет и мир. Край на войната. Онова, което трябва да ни гарантира Косадинов като човек, за който гласувате, е, че той ще вземе мерки, ще направи онова, което очакваме от него като наш представител в следващия парламент. Да не се позволи пращане на каквито и да боеприпаси и доброволци и редовна войска. Как ще го направи Косазинов, трябва сега да ми кажеш. Предлагам сега да ми кажеш. Като управляваме държавата. Няма друг вариант. Единственият вариант е този. Защото в противен случай ще стане както стана в предишния парламент, където единствено и само ние от Възраждане гласувахме срещу изпращането на оръжия и на войници в Украина. Помниш, това беше миналата година, началото на декември месец, когато тогава ние, между другото, говорихме, че решението не е само за оръжия, а и за изпращането на 50 човека, уж в обучителна група. Предния път го коментирахме това нещо при тебе, като инструктори и така нататък. И така нататък никой не обърна внимание или по-скоро беше някакси потопено, пък и още повече, че тогава всички се вълнуваха, ще има ли правителство, няма ли да има, кога Радев ще даде втория мандат, третия мандат. Но истината е, че колкото и да сме добре аргументирани и колкото и добра да е нашата позиция и лесно да я защитаваме и да аргументираме, в крайна сметка количеството винаги наделява над качеството в парламента. Ето защо на тези избори възражение трябва да бъде първостепена политическа сила. Защото аз няма да се умре да го повтарям. Ако има правителство, то ще бъде съставено само с една единствена цел да вкара България във войната в Украина срещу Русия. Тогава по-добре да попречим да има правителство. Именно това казвам и аз. Или да има правителство на възражение. Всичко това зависи само и единствено от българските избиратели. И тук е вече големият парадокс, който пак сме коментирали с тебе. 99% от българските избиратели не желаят война каквато и да била в България, извън България. Също времено от тези 99% 60% не отиват да гласуват, а от останалите 25 до 30 гласуват за партии, които пък искат да вкарат България във войната. Което е уникален парадокс. Опитваме се да ви поканим при урните с, с този разговор най-вече. Да увеличим бройката на гласуващите. Това Точно не? така. Защото аз а, днес, между другото, идвайки насам, а, трябваше да ме напрес една кореарска фирма да взема една пратка. Там се видях с един човек, който ме поздрави, стиснахме сърцето си, след това каза, да знаете, обаче аз няма да гласувам за вас. И аз му казах, важното е да гласувате дори да не харесвате възраждане, дори да не искате да ни подкрепите, добре е, че отивате да гласувате, защото имате позиция и защитавате. Хората, които не отиват да гласуват, са основният ни проблем, защото това са хора, които не осъзнават своята роля. Властта е в техните ръце, а те подритват по улицата и накрая подаряват на първия случайник, който става министър председател по волята на американците. Откъде си толкова сигурен, че едно правителство на ГЕРБ, ПП и ДБ ще ни вкара във война? Защо Още един път, път ще говорят... кажа, те не искат да дойдат тук. Аз към просто да ги питам сега веднага от това си положение. Абе, какво мислите за войната? Бихте ли пращали доброволци? Батальони, боеприпаси? Това, това трябва да го изясните, ако не в това студио, някъде трябва да го кажете. Пепе, Кирил, Христо трябва да го каже някъде. И между другото, гербаджите. Сигурен съм, защото те го изразяват многократно. Те заявяват, че България трябва да се включи. И с оръжие. Е, как да не са го казали? Трябва да изпратим оръжия, трябва да изпратим, разбира се, тези инструктори. Впрочем, Вчера полският посланник във Франция каза нещо, което за първи път, както се казва, хвърли много, се, много сериозен камък в блато. Той каза следното нещо. Ние не можем да позволим Украина да загуби тази война. Ако видим, че тя не може да спечели, тогава Полша ще се намеси. Полша е страна член на НАТО. Не се знае как точно ще бъде изтълкуван прословутия член Пети, който защитава, ако една държава бъде нападната, от друга и така нататък. Е, как така стават големите бли? Влизат поляците и няма член 5. обаче, като бъдат ударени по ще има член 5. Ами не е сигурно а дали си... ако влязат, пак няма да се задейства. Просто в един ще ни кажат. Другото нещо, което е, което мен много сериозно ме притеснява, ние не знаем какво случва в американските бази в България. В американските бази има войски, които в мирно време могат да стигнат до 7000 души. Българската армия в момента е 15 000. Иначе в момента там на практика може да има военен контингент, който е около половината от състава на действаща българска войска. Ние в нашия договор сме записали, който е прият преди колко години беше? 2000... Аде, да, 2007 година мисля, че бяха прияти, беше прият договор, с който бяха вкарани американците в територията на България. Записано е вътре в този договор, че американците на територията на техните бази могат да правят каквото си искат и те го правят. Само за сравнение ще кажа, те построиха, те построиха свое летище в ново село. От което влизат и излизат самолети, ние не знаем какво се разтоварва там. Това е анклав на българска територия. Там няма български митници, там няма български данъчни служби, там няма нищо българско. Кацат, разтоварват, тръгват. Всичко носят. Те може да са докарали хипотетично ядрено оръжие, макар че, разбира се, съмнявам се да се го направили, но, от друга страна, това, да е, това е империята на злото. Кой може да я спре? Тя може да направи каквото си иска. Това, което на нас в момента формално ни, така да се каже, помага, е, че в договора е записано, че те извън базите обаче, дори придвижването си трябва да се съгласуват с нас. Само, че аз съм виждал как обикновено стават тези неща, минава чисто и просто протокол. Те искат не точно разрешение, а просто уведомяват на практика Българското министерство и там формално им одобряват абсолютно всичко. Последните 12 месеца, 13, всъщност, както започна войната на 24 февруари, не стотици, не хиляди, десетки хиляди са българите, които са видели и са станали преки свидетели на военни конвой с България. България се превърна особено източна България, се превърна в един мащабен транспортен коридор, през който се транспортират войски И той е от не място там, от Русия да минат. Да, да, да. От юг на север. От американските бази в Гърция. американците се стоварват войски и въоръжения, между другото и в а, гръцките пристанища, най-вече в Дедегач. От там нагоре на север ги пекарват през България. И всички ние сме свидетели на това. Влакови композиции, конвои по пътищата, които минават влачайки всякакво видове въоръжение, танкове включително сме виждали. И всичко това нещо показва едно много просто нещо. НАТО се готви за война. Ще се намери формалния повод на американците, поводи въобще пък даже не са им и нужни, честно казано. Те показват общо взето едно зле прикривано, даже не зле прикривано, нарочно демонстрирано презрение към останалата част от света. Така че във всеки един, във всеки един момент тази война може да избухне. В момента в който избухне, нашите американски агенти, които са тук на първото място, разбира се, слагам ПП и Доносническа България, след това ГЕРБ, разбира се, които с някои така леки нюанси, по-скоро се опитвайки да играят така малко щастливи люки на едната и на другата страна да залагат, но в такъв случай обикновено и двете, и двете страни ги шамарят, както видяхме, че стана е с списъка Магницки. И всички останали, разбира се, ДПС, БСП, нека да не забравяме, че договорът за американските бази беше направен по времето, когато БСП управляваше България. Какво има да говорим повече? А българите осъзнават ли какво се случва? Не. Една голяма част от тях. Всъщност, знаеш ли е какво е интересно? Това аз обикалям страната. Българите осъзнават. Не съм прав да, да си кажа да се призная веднага. Не съм, а, не съм много точен в оценката. Българите виждат какво се случва, осъзнават какво се случва, но, но, за но нищо да не, прати. но не вярват, че нещо могат да променят. Апатията, нихилизма, неверието, отчаянието и а, об, ги е обзело до такава степен, че така нищо не може да се направи. Всичко вече е решено. Нищо не може да променим, от нас нищо не зависи. Но и това, това на нас не е основният проблем. Ние за избрахме по време на тази кампания над слова Избери свободата. В крайна сметка свободата да решиш дали да бъдеш свободен или роб. Една голяма част от нашите сънародници за съжаление се отказали от свободата. Аз не мога да ги виня, защото 30 години са лъгани, 33. Обаче не ги разбирам, честно казвам. В смисъл разбирам ги, но, но не го одобрявам това и не го приемам. Това е философия на кланиците. Чакаме да ни закончим. Точно така, да. Има нещо такова в момента. Точно така. Но всъщност какво им помага, като гласуват за възраждане? Избери свободата. Е, как ще постигнете свободата? Възраждане не се продава и не се предава. За последните два парламента, както участвахме, ние показахме, че можем да бъдем фактор, с който всички да се съобразяват. Колкото по-силна е подкрепата за възраждане, толкова по-голяма е вероятността България да не участва в тази война. България има един единствен гарант на мира. И това е възраждане. Няма друг гарант. Няма друг гарант в момента Има и в другите, си, изум, парламентарни, но говорят за мир също. Има такива люспи, примерно от БСП, има mm. левицата. Да, да, ама всички тези люспи участваха по времето, участваха в БСП и бяха част от управлението на държавата по времето, когато БСП приемаше държавата в НАТО, по времето, когато БСП случваше договорите за Американските да, бази били и така нататък. Да. Именно казвам. Тоест, Ай... това са хора, които назад във времето търпят критика за своето поведение. Верно, всеки може да еволюира, всеки може да излезе да си признае грешките, всеки греши, нали? Той е човешко да се греши. Ама някакси трябва да има все пак някаква последователност. Понякога може да сгрешиш от незнание, обаче в повечето случаи не става, не става дума за незнание, а за съзнателен избор. Каква е, е височината, която иска да постигне като ръст в момента? възраждане, за да попречи на това нещо. Колко, Ние колко винаги се борим за първото място. Винаги. Но сега, разбира се, в тази ситуация. Не ви дават първото Имайки... място. Да, момент. не ни го дават. Ама то интересно е кой не ни, ни го дава. Ивайло Филипов, който е шефа на информационно обслужване, да. беше в Съединените щати. Ние се. Какво раз... от това? Първо, той какво работи? Този. Раз... Чакай, раз... Това го каза много места. Да. Какъв е то? Толкова... Информационно обслужване е фирмата, която брои гласовете в България. Нека за хората. Той е председателя на информационно обслужване. Той управителя. Той е директор, на шефа, началника, да. както искаш го нарече. Да. Това е човекът, който в момента е най-важната личност в държавата, защото от него зависи не обработването на изборния резултат. Честно казано, аз не знам. То е от тези, които не са много много известни и популярни. Малко, и е като, Филипоф, така се казва. малко е като как да кажа, като началниците на, на Данс, на контраразнаването, на агенцията по разузнаване и така нататък. Тоест, някак се, се оказва, че е доста трудно да му видиш, както се казва, лицето, или, или да го видиш да го чуеш някъде. Сега ще кажа нещо много интересно. Миналата година искахме среща с Ивайло Филипов тогава в а, сградата на информационно служване. Знаеш какво се случи? Извикаха охраната, за да изхвърли нашите хора, които бяха отши там. Това бяха бивши народни представители, които към този момент бяха кандидати за народни представители, които след 10 дни станаха народни представители. И ги изгониха. Изгониха ги като, като натрапници ги изгоних. Сега тази година реших аз да поискам среща, след като разбрах, че е ходил в Съединените щати, той се прибра на 6 март. Съответно, а, в срещата първоначално ми беше казано, че няма как да я поискаме по телефона, трябва да изпратим писмо. Пратихме писмо, след 5 дена ни казаха, че писмото не е пристигнало. Накараха ни да пратим второ писмо, което, нали, сещаш, сам само по себе си това звучи изключително глупаво и смешно. След което, на третия път вече, получихме любезен отказ, че няма да се видят с нас. По-лесно е Вайло да се... Филипов. така да ли Не знам, не го познавам този не, това, бе, човек. Излизав, къмп, кампанията, Този човек всъщност в момента, се оказва, че е по-труден за намиране, отколкото примерно шефовете на службите за сигурност в България. Той е бил щатите. Какво мислиш, че е предател? Инструктаж. Е, инструктаж? Вярвам, че е извикан за инструктаж. Инструктаж за това как да обработя резултатите и какъв да бъде резултата в крайна сметка. Защото ако питаме 100 човека в България дали смятат, че изборите са честни или че са манипулирани, 100 човека от 100 ще ти кажат, че изборите са манипулирани. А това са хората, които носят отговорност за това. Защото ние сме свикнали да обвиняваме СИК. Там се крадели гласове. РИК. Там се крадели гласове. ЦИК, разбира се, нали? Обаче истината е, че тези, институции, ки просто Тие данни масивите, обработват те вътре... да. изборния процес. Т.е. те ръководят изборния процес. Никой не Тебу... проверява самата хартия или самите изрезките. Означени. Знаеш ли кое е най-интересното? Имаше миналата седмица в Петък демонстрация в ЦИК и там е участвало лицето Филипов, където наши представители са го питали има ли, сигур... проверява ли е софтуера на информационно служение, който брои гласовете. Оказва се, че този софтуер е един и също от 20 години. Оказва се, че той има пропуски, те ги признават тези пропуски и казват, не, няма да се пипа и не, няма да ви дадем достъп до софтуера. Ние нямаме достъп, ние, които участваме в изборния процес, нямаме достъп до софтуера, който обработва гласовете на българските граждани. Как да знам аз, примерно, че в момента ние, примерно, да кажем, нямаме 12% и половина, а примерно 21%. Защото аз обикалям страната непрекъснато и виждам нивото на разпознаваемост и одобряемост за идеите на възраждане ходя сам, нямам охрана, сам си карам колата въобще. Общо взето нямам откъснатост от хората. И като спра някъде да заредя, примерно, на бензиностанция, като отида в магазин да си купя нещо за, примерно, ядене, или някъде в някой крепътен ресторант, като седна да хапна на бързо, обикаляйки страната, защото всеки ден съм някъде, непрекъснато обикалям. И то не само сега, по принцип от години насам. Аз говоря с хората и те, това, което ми казват, не е това, което аз чувам от социолозите след това. И да, възможно е, разбира се, все пак, нали, има си един балон, но някак си от наши симпатизанти, ама някакси не е логично и не е нормално да попадам само единствено на симпатизанти на Възраждане. Господине, има един много важен момент. Сега, э, дай да обсъдим негативния сценарий. Примерно малко хора гласуват, Възраждане не взима достатъчно, опитват се да правят правителство. Опитват се правят правителство. Как ще реагирате? В момента, който започне отново тоя дневен ред, вместо да се занимават с Нека нашите да го кажа директно, аз съм бил винаги директен, затова са ме и понякога и много често обвинявали, че съм краен, защото видиш ли, казвам нещата, които всъщност не бива да се казват. Но нека да кажем следното нещо. Ако някой си мисли, че иска да вкара, че може да вкара България в война, чужда война, в която да изпепели страна, може да направи проблем, проблем да провокира някой да някой да ни нападне даже. Да, яс, да възможно е аз мога да ти кажа, че сценариите са два. Единият сценарий, но само да довърша, това, което, си мислят те, че ще ни вкарат във война и това няма да им коства нищо, е огромна самозабуда. Ще им коства всичко, ще им коства главите и ние ще се погрижим за това. Какви са двата. За избори, какви са двата... Говорим, не, не, за говорим за след изборите. За... Говорим за след изборите. Нали? Коментираме се... след изборите, ако се стави правителството, което реши за да кара България. Това не бива да го казваш, не а, защо да не бива? Защото не е част от Ама Те искат да се погрижат за нашите глави, разбираш ли? Два, два са сценариите, при които могат да вкарат България във война с някакъв, как да кажа. С някаква провокация. Единият сценарий е, вкарват примерно тези наши 50 човека в зона на активни военни действия, действия, вкарват ги там и някой бива убит. От кого не е много ясно. Американците могат, разбира се, съвсем спокойно да го направят и те само и само за да направят после един човек мъченик, да има вече жертва във войната, убита от руснаците, за да може, както се казва, българското общество да се накърви, да се настърви, да му се обясни. Ето ги, руснаците убиват българи. Това е първият сценарий. Вторият сценарий е, представяме си следната хипотеза. Заблудена ракета от незнайно къде е отражилищен блок в Варна. Варна. Така. Не, защото ти си от тама, защото, е защото е най близко Защото да. е най близко Айде да не е варна, каварна да е. Да. Дали? А, това нещо не е да не се е случвало. Когато беше войната в Югославия 1999 99-та година, имаше такива случаи, не само в Горна Баня, но още някои места, слава Богу, без жертви. Тогава обаче никой не скочи срещу НАТО. Сега съм сигурен, че или срещу американците, които на практика тогава бомбардираха а, тези наши а, обекти. Сега това ще бъде съвсем различно. И ще го изкарат като нарочен акт, като целенасочена провокация. Руснаците ще отрекат. Това няма да има никакво значение за пропагандата. И така нататък, и така нататък. Това са двата сценария. И затова, като казваш, това не е демократично, не е демократично да се върви срещу волята на мнозинството. Обаче, пак повтарям, ние живеем в една много абсурдна а, ситуация, в която наистина огромната част, не е огромната, всички на практика, с изключение на едно пренебрежимо малко маргинално мълценство от хора с много сериозни психични болни, така психични отклонения, да ги кажем директно. 99% от хората не желаят включването си в включването на България във война, е, но също време, огромната част от тях няма да отиде да го слуша, вярват, че от тях нищо не зависи. Е, това е най-големият успех на американската пропаганда за последните 33 години. От едно общество, което ти си по-голям от мен, помниш, и аз помня, макар че нали, бях по-малък, бях на 10 години като падна комунизма. Ти помниш огромната енергия. Хората искаха да бъдат питани. Хората вярваха, че от тях нещо ще зависи, че ще променят съдбата си. На първите избори имаше близо 80% активност. Подиграваха се на тези, които не отиваха да гласуват тогава. Сега се подиграват на тези, които отиват да гласуват и им казват, тава баба ми, нали знаете, че фалшифицират вота, че това, че онова. Ние тук трябва да кажем и следното нещо. Независимо от напаните на информационно услужване и на американските агенти в страната, ако има висока избирателна активност, няма как да объркат чак толкова много вота. Биха могли да откраднат някакви проценти, но тогава не биха могли да променят толкова много изначално ситуацията. Виждаме, че дори социолозите, на които аз по принцип не вярвам, защото те никога не са познавали резултатите, камо ли пък на възраждане, но а, uh, дори те ни дават ръст. И най-интересното е, че никой не казва две много интересни неща. Двата слона в стаята. От едното, от едното, място да кажат, че общия сбор на ПП и доносническа България е с 3% по-малко от това, което те имаха миналата година. Заедно, общо, макар че се виха по-отделно. И второто нещо, че възражен е единствената политическа организация, която вдига своите проценти. Няма друга в България. Просто няма друга. Това, тези двата факта не се казват. Което е много показателно за начинът, по който се манипулира общественото мнение. Абе пак не ми става ясно какво се случва, ако те тръгнат да правят правителство и ние с тебе какво? Е, как утра... как съпротивляваме? Те правят правителство, направят го, казвате. Да, ти. И мога да казва. го направят. така. Дайте сега тук най-важната работа е да поканим Зеленски да и да му пратим батальон от 5000 човека. Призоваваме българския народ да излезе на улица и да свали този престъпен американски режим. Това ще призовем. От сега? Да, от сега. Да, от сега. Макар, че виж, безкрайно е глупаво да говорим за протести след изборите. Ма най-големия протест е на 2 април, Мартине, разбираш ли? Защо трябва да гоним дивото след Ама, като спитното ни е да на 2 не ли април? Знаеме хората, българите правят всички грешки наведнъж и туягите, и султа, и да, да. И за това сега ти благодаря, че имам тая възможност да говоря, защото истината е, че а, говоренето наистина ще ни направи свободни в този случай. Те не случайно нашите противници го знаят това и непрекъснато повтарят. Отнемете думата на Костадинов. Ако той говори, ще вземе властта. Те панически виждат как все повече и повече стават хората, които вярват. Между другото, между другото, това е бавен процес. Не е толкова бърз, колкото на мен ми се иска. Но за сметка на това пък е неотменени и няма, няма връщане назад. Имам такъв въпрос към тебе. Някои хора не излизат от някои посолства. Ти имаш и контакт с Американското не. Някой път не са ли и са ли не са намекнали нещо? Не. Ако ти вземеш, дадеш да повече хубаво, да се да си видиш с някои с от тия хора. Сега, нека да кажа следното нещо. Аз мога да се видя с всеки един посланник в България. По два повода. Първият повод е тогава, когато Примерно, бъда поканен на тяхно честване, защото националният празник на една държава обикновено е повода да се съберат целият дипломатически корпус и представители на местния политически обществен елит на държавата, за да може да си говорят, да общуват, е, да, да разменят информация. Празник, да. Това е куртуазия. Нали? Като признак на уважение, това е единият случай, при който може да отидеш в чуждо посолство или да разговаряш с чуждо послание. Да. Втория повод е, когато имаш нужда от подкрепа за български национални интереси. Веднага мога да ти дам един пример в това отношение. Ти казваш да си говориш. Когато арестуваха тримата наши сънародника на границата с Македония на 4 февруари, биха ги, след това ги осъдиха за това, че са ги били и то незаконно ги осъдиха, но всичко отгоре им прибраха, осъдиха на, на глоби, които глоби бяха платени на ръка. Те нямат формално, нямат формално, документ, че са ги платили. Нали разбира за какво става въпрос? Ма това е все пак втората българска държава, няма как да е другояче. След като стана това нещо, тъй като скандала беше особено голям, защото двама от тримата не бяха случайни хора. Единият беше председателят на българската делегация към парламентарната асамблея за процеса на сътрудничество в Югоизточна Европа. Иначе казвам Балканското парламентарно сътрудничество. Това е председателя на българската парламентарна делегация. Ангел как Георгиев. Ангел Георгиев. Така, председателят, който в момента има три годишна забрана за влизане в Македония. При сесия в Македония той няма да може да отиде там. Вторият човек беше журналист от Евроком. Журналист. Ние, Десет дена след това изпратихме официална покана до представителите на всички европейски и натовски държави. Членки на Европейския съюз и членки на НАТО. Защото това са ни политически и военни съюзници. И поискахме да ги уведомим за това, което се е случило. Решихме да тестваме прословутата европейска солидарност. Знаеш колко държави ни отвърнаха? Как да ви отвърнат не, с писмо? Да, да, по принцип. Две. Две. Па, всъщност, ако трябва да съм точен, две държави приеха, още 7-8 отказаха, другите близо 20 държави въобще не отговориха. Все едно нищо не сме ги питали, което е вече много грубо отношение. Много грубо отношение. При условие, че ние, примерно да кажем, срещу такива държави като Португалия, като Дания, като Испания, примерно като Норвегия, ние никога нищо, Лошо не сме казвали. Не сме казвали добро в интерес на но то няма и за какво. Това са държави, които са перифери на нашия национален интерес. С тях нямаме проблеми. Но все пак номинално сме съюзници. Дори не ни отговорих. Което е обидно. Което на дипломатически язик показва презрение. Презрение към нас, българите, не към възражен, Защото тук става въпрос за български граждани, които са в. Конфликтна ситуация с държава, която не е членка на Европейския съюз. Оказа се, че Европейския съюз в този случай защитава другата държава, а не своята членка. Две държави само ни отговориха. И разговаряха с нас, и ни изслушаха. Ние не искахме, между другото, ние не искахме от тях да ни, да ни подкрепят. Ние просто искахме да покажем случката, да им разкажем, да видят документите и да чуят от свидетелите, от хората, които са претърпели македонския произвол, какво се е случило. Две държави Словакия и Румъния. Словакия и Румъния. Ме, това бяха. Сега, това, е, защото сте възреждане. Не, е много... не, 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 не. Това е, защото сме България. Защото нашата страна така е научила своите партньори. Че ние не можем и не бива не, да бъдем обажавани. Да, държава, до ние не разказа случаи с битите трима човека. Не, не е знаеш ли кое най-лошо от всичко? Скандал. Ти си журналист. Как е възможно, примерно в националните телевизии тази новина още да не присъства? Говорихме за бит, арестуван и незаконно осъден журналист. Бе, поне от, са поне от, как оскарите се казва... трябва да се трябва. Ясно, ма тогава Оскарите още не бяха да, на да Така, защо, защо дори, както се казва, от чисто колегиална солидарност, те не, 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 коментираха въпроса за техния колега? Айде да оставим на страна човека от възражение. Те даже не го споменаха, все едно е прокажен. Това е ясно. Има нещо такова. Има нещо такова. Така, но, за, за това пак е казан, ти казвам, отношението не е към, към нас. Би могъл да отивеш. Сега ще ти кажа и другото. Контакти с руското посолство имаш контакти с Руското посолство са имал... Правиш ли сега тия дни, последната кампания, последните месеци? Контакти с Руското посолство имах миналата година, когато беше а... националният им празник. И знаеш ли защо отидох тогава там? Заедно с още, разбира се, близо 500 човека. Те цялата им зала беше пълна. Да. Защото получихме официално писмо от Външно министерство да не ходим. И затова отидох. Да. А имаше и не само човека? До... Не само до мен. Той и беше изпратен всички. И и те ли са получили не, те бяха, те бяха представители не, са на... Те са вързани, да, Не, гражд... не, не, не. Не знам какви са били, но имаше представители на бизнеса, обществени граждански структури и така нататък. Но всички държавни институции, учреждения, общини бяха получили циркуляр от Външно министерство да не се ходи там. Както и на мероприятия на Белоруското посолство. Русия и Белорус вървят в М -м, а... комплект. И честно казано, за мен тогава беше китай, много... Се за за мен беше много трудно да отида, защото ние бяхме тогава на заседание. Трябваше в обедната почивка буквално да... Да излезем за един час, за да можем да се върнем, после обратно да продължим а, застанят. Отидохме, за да ги уважим и се върнахме. Честно казано, ако не бяхме получили това писмо, най-вероятно, може би нямаше да се направи. Не, да обърнете внимание. Да. да, но като го изпратиха, на къде някой на нашите ни казва. Така беше по времето на комунизма. Хайде, разликата е, че в този случай не са ни задължили, а са ни е, препоръчали. Да. да, да. Но както и да е. Сега, аз си мисля, че ще бъде добре малко преди изборите да кажеш нещо много простичко. Предлагам ти да го кажеш, ти сега можеш да спориш, забира си да не си съгласен. Повечето избиратели се притесняват, че Косадинов ще върне държавата в а, траекторията на форбитата на Русия. Аз силно вярвам в а, идеята, че Косадинов, както е бил зъл с американците, така ще бъде зъл и с руснаците. Именно заради български интерес. Разбира се, а, за усруснаците е по-особен вариант, поради просто причина, че те са исторически, географски, по-близо до нас. А няма какво да се въжим. Но е хубаво да кажеш, че в голяма степен няма да променя. Ако ти, примерно, си капитан на този кораб, няма да променяш генерално Аз съм колес. го казвал. Благодаря ти за този въпрос. Не, не... Казвам си го съплека на мен ми казват хора, той ще ни извади да. от това, ще ни извади Знаеш от това. Знаеш ли защо? Чакай да ти кажа. Имах един такъв уникален разговор с Иван Бедров, който беше, не знам дали все още, е главен редактор на Свободна Европа. Преди, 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 4 години, 2019, по време на европейските избори. Тогава април месец бяха и виждаме една статия в Свободна Европа, който е американска медия, класическа американска медия, която статия се обясняваше как ние сме били проруска партия. И аз намирам телефона и му казвам, това, което вие казвате, не е вярно. Много моля право на отговор. И той вика, господин Костинов, сега няма нужда нали, да ги говорим тези неща. А всички ние знаем, че сте проруска партия. Викам, как разбрахте? Ми каза, всичките ви позиции са в полза на Русия. Викам, сериозно ми. Извадете ми поне една. Той каза, разбира се, няма никакъв проблем. Никакъв проблем. Викам, добре, обаче, ако не ми извадите поне една позиция, искам право на отговор. Разбира се как. Ще ви изваря стотици. Звъни се три часа. И вика, така. В интерес на за моя изненада се оказа наистина, че вие нямате позиции в полза на Русия. Това Бедров. Така. Обаче, вика, това не променя факта, че сте проруска партия. Викам, добре, обяснете ми, аз не можах да разбера логиката. Тя вика много проста. Вие нямате позиции срещу Русия, значи сте проруска партия. А, това е хубаво. Така. така. и аз му задавам следния въпрос. Викам, добре, ние нямаме позиции срещу Австралия, значи ли, че сме проавстралийска партия? Ето, нали, както в момента коментирахме при Португалия, Испания, Дания, няма такива и за тях. И той каза, хайде сега всички вие русофилите използвате най Много терминологи, им затвори телефон. Това са това са манерите и начините, по които американската пропаганда създава врагове. Макар, че има две неща. Първо, ти казваш, много хора ми казват това. Даря, ама пък има страшно много хора, които не искат България да бъде в тази орбита, искат да бъде в другата. Иска да бъдат, искат откровенно тези хора и то не са никак малко, искат да бъде в руската орбита. Нашата работа, като единствената българска политическа организация да държим средата, в която България следва само единствено български не, да национален да интерес. Кой път точно иска да бъдем в руската Много хора. Е, защото такова поручване няма. Не, не, много хора има. Аз самия се пак, нали, Сегуно понеже ми изградили такава хора, слава. Не, не не. Да, не, не. Не говорим за среща, не да, говорим за да писане. Червената и тяна, армия, примерно. Да. Има и такива, да. Не, въпросът е в друго. Моята позиция винаги, не моята. Нашата позиция винаги е била една и съща и тя не се е променила и няма да се промени. Ние гледаме само единствено български национален интерес. Ние гледаме единствено и само български национален интерес и по него ориентираме всичко останало. А както, какво? Както на от компаса това... сочи само единствено север. Прекрасвам го. Какво по-важно от българския национален интерес е от това да няма война? В момента особено на тази смачка на държава. Какво е по-важно от от, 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 това да няма война? Не се сещам за по-важен български интерес. Обаче, Обаче има хора, които казват за български интерес е да участвам в защото почне възстановяваме Украина. Mm -hmm. Колкото възстановихме Ирак, колкото между време, между другото, помниш ли, между другото, когато се говореше за това, как, а, когато тук на посещение беше Башара Сад в а, София, да, по време има. на първото управление на Бойко Борисов, преди гражданската война. И тук се говореше за това, как български фирми ще ли да строят метрото в Дамаск. Защото Борисов си имаше две обсесии. Метрото и магистралите. Съответно, то при него всичко е СМА. Метро, магистрали, матахари и други подобни. Това нещо не се случи. Както и много други още неща не се случиха. Обаче, в момент, в който американци се заповядаха на нашите тогава нали, слуги, Младенов, който беше: а... Николай. Николай Младенов, който тогава беше министър външните работи, събра няколко месеца, след като Асад си тръгна и започна арабската, така наречената арабска пролет, с която американците разнебитиха целия близък изток и предизвикаха тази, между другото, в момента брутална емигрантска вълна. А, няколко месеца след това, тук в правец бяха събрани всички главорези и терористи. От а, анти антисъдистската да, да опозиция да, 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 за да, да, опозиция, да правят някаква да. опозиция, свободна Сирия. Не знам си кой така нататък. беше извън. Които, да, които интересно беше, че след още няколко месеца, една част от тях, понеже бяха откровени талибани и ислямисти, самите американци обявиха за терористи. Но това нямаше никакво значение, защото каквото ни кажат на нас, това изпълняваме в момента. Вижте, това е унизителна ситуация. Ние, освен това, и тази унизителна ситуация да изпълняваме заповедите на американците трябва да се прекрати. Защото България вече колко години. Ти знаеш, Ама кога е, беше а последно... Писам, като българин избирател, възможно ли е да не изпълнява заповедите? Възможно, разбира се. А, възможно. На не беше възможно да не изпълня заповедите на Москва. Да, да, ма тогава, тогава на нас не обясняваха, че България беше тоталитарна държава, която не пита гражданите. А сега, сега ни демократична, ерго трябва да изпълняваме демократичните заповеди. Ами не, няма такова нещо като демократични заповеди. Заповеди си заповеди. И ако има някой, който трябва да изпълнява заповеди тук, това са българските политици, а заповедите се издават от българските избиратели. Това е. Пак ще се върна обаче на абсурдната домолумия ситуация, при която български избиратели не искат война, а гласуват за такива, които ще ги вкарат във война. Mm. Така. Има и нещо друго, което не бива да забравяме. Американците в момента очевидно а, клатят така, да се каже, българската лодка по много брутален начин, защото те а, няма да се посвенят. Ако видят, че тук, примерно, в крайна сметка успеем да постигнем някаква няк стабилност и независимост, те няма да се поколебаят да ни спретнат и вътрешна гражданска война. И това, което се случи тук последните няколко седмици с провокациите срещу паметника на Съветската армия в, е, в София. между войната, после с, война, тук, това ли? после с паметника на граф Игнатия във Варна. Вчера с паметника на пак някакъв съветски паметник такъв или То не е съветски на Съветската армия в Бургас са нацапали. Всичко това нещо цели да тества българската чувствителност, да предизвика една част от българската а... нация да се настърви срещу друга част от българската нация. За да има винаги нещо, което да, да ни разкъсва, винаги нещо, което да не разделя. И между другото това, което се случи, показва до каква степен всъщност българското общество е разделено. Лошата новина. Добрата новина е, че разделението е в 90 към 10 в полза на нормалността. Но Те да 90 кажем. дали ще излязат на втори? Е, това е големия въпрос. И тук е нашата основна задача. И тук е нашата основна както се казва, мисия. Да се опитаме да ги убедим да излязат. И аз хиляда пъти им казвам на тези хора. Добре, като не искате да гласувате за нас, примерно, гласувайте за някой друг, но, за... Но излезте и гласувайте, защото властта е във вашите ръце. Защото няма да има никакво значение. Ето днес пак слушам, нали? ДПС е купува в, север... в Северо-Западна България. Между другото, ходих в Видин сега. Северо-Западна купува. Ма те в Монтана са втора политическа сила на последните избори. Във втора. ДПС е, както всички ние знаем, ноторно известен факт, турска, етническа, антибългарска, рели... религиозна партия. По два параграфа от Конституцията не отговаря. Нито е. А, те, не трябва да е етническа, не трябва да е религиозна. Има една да скоба, че все пак на ДПС се дължи етническия мир. Етнически. Не, напротив. Етническия мир винаги се дължи на мнозинството, а не на малцинството. Както Што? и гражданския мир. Ами защото така? Както Всяко и гражданския мир. Сега ще ти кажа. Ами, ето сега ще ти кажа. Е, има едно малцинство от наистина доста ментално увредени евроатлантици, които искат да грабнат пушката и да воюват срещу Русия. Те обаче не искат да го направят това нещо. Там искат тук по някакъв начин да провокират мира. Искам да ти кажа, че ако хората, които мислят обратното, се надигнат, всичко това приключва в рамките на една вечер. На една кървава, въртоумева нощ. Но това не се случва, защото мнозинството не го иска. И веднага мога да ти дам следващото. Това, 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 това не е, не е ясно требово мнозинство. Това не са хора, тези, това които искат е в мир, те не т. искат така, да Така, Така. Да, има и още да нещо. Колят и бесит. Има и още нещо. Ти като гледаш, примерно, толкова ударени, примерно, съветски, руски паметници в България, да си видял до сега един ударен американски паметник? Ето това остава. Няма нужда от това. Ами няма нужда, естествено, и това ние здравомислищите, нормални хора, нали, не психично болните евроатлантици, ние го знаем и го казваме. На мене ми се обади хора, които казват е, Господин Костюмов, ние сега ще вземем да ударим примерно паметника на американските лици, защото са военно-престъпници. Да, военно-престъпници са, но ние този паметник ще го премахнем без да правим такива Uh, обидни за достоинството на нашия народ и за нашата нация uh, ходове. Както no, и паметника на Реган. Никой не ги охранява тези паметници. Обаче никой не ги пипа. И това е показателно за това колко е здрав разума на, българ... на мнозинството от българския народ. Ето защо аз съм оптимист в крайна сметка. Всичките тези опити да бъде... Между другото, само да кажа още нещо, защото това не се, на... не се каза никъде по националните медии. Човекът, който... Uh оскверни паметника на съветска, който го порога всъщност паметника на Съветската армия, наскоро прибрал се от чужбина. С, даже няма български номер. Номерът му е австрийски. Този човек, който пък оскверни паметника на граф Игнатия във Варна и който разби с чук картата на Сан Стефанска България, българския национален идеал, той пък съвсем наскоро се е прибрал от Англия. Номерът му е английски. Него даже го скриха. Него даже го скриха и не го казаха по телевизията. Аз сега ще го кажа как се казва. Митко Зафиров живее на центъра на, на, на Варна. Варна. Да. Излязоха и ни данни за него, са ги някакви момчета, пуснали са ги в интернет. Тези хора, как така изведнъж, прибират се в България с чужди телефонни номера и първата им работа е тъм... да отидат да удрят паметници. И аз веднага зададох въпроса, на който така и не получих отговор. Защо ДАНС не ги разследва? Защото това има всички белези на една специална операция на чуждо разузнаване. Всички белези има. Абсолютно всички белези. Как така никой до сега не се занимаваше, никой не обръща. Да, а, бе, периодично някакви такива, нали. Все е едно откъде е провокацията. Провокацията е уже... Да, и тук и е вече продъл... въпроса как реагира нашето общество. Ние реагирахме не изключително. Не, не, напротив, ние реагирахме. Първо ще ти припомня това, което направихме пред а... общината и където заявихме ясно и категорично. Ако някой реши да възражда фашизма в България и да направи така, че да, да го реабилитира, защото премахването на един паметник, който символизира победата над фашизма, символизира победата на фашизма. Ние казахме, ще го браним със жива сила. Точка. Повече няма смисъл да говорим. Това нещо, което ние направихме, плюс огромното масово обществено неодобрение на акцията, плюс огромното масово обществено неодобрение на решението на столичния фашистски съвет, извинявам се, Столичния общински съвет, всичко това нещо показа ясно, че. Нагласите в българското общество не са такива, каквито им се иска на американските пропагандисти. И точно заради това аз се опасявам, че те нямайки вече какво да губят, накрая ще се опитат да предизвикат някаква гражданска война в нашата страна. Има и трети сценарий, да взривят някакъв инфраструктурен обект. Те взривиха северен поток, окото им не мигна. Че за България ли? Нас, те, те нас не ни смятат за хора. Кой е наш рисков? Имаме по толкова голям инфраструктурен. Тъ... Кой? Имаме един. Имаме американски тецове в България. Два. Имаме също така една единствена да. Един. рафинерия, която някой иска вече да купува. И не се а знае дали не. си вече за военни действия, саботажи. Виж, е знаеш, тежка... виж, знаеш, да не би не, да имаш тежка обсесия от войната. А се, се се надявам, че се размине и че няма да има толкова лудост. Всичко хора. това, не, не. Виж, тук не става дума за лудост. Тук става дума за целенасочени и планомерно провеждани действия. Това е операция. Тя се провежда, нали? Но остре е общественото мнение. Работи се в посока на изграждане на антируски нагласи и гледат сега. Примерно този месец антируските нагласи са били 3%. Следващия, 3 месец, следващия месец, 3% и половина. Те работят в а, дългосрочна перспектива. Тези хора са стратези. Не бива да ги подценяваме. Ние винаги сме свикнали да разсъждаваме от днес до утре. На, не, бе, на не, не, само ние. Просто... А, точно поради тази причина аз гледам възможно, както каза ти, най-лошия сценарий. Държа да го кажа сега. И ще работя за това да не се случи. Но ние трябва да сме трябва да сме подготвени за най-лошото за да не се случи. Защото, както се казва, си ви пацем парабелом. Искаш ли мир, готви се за война. Е, еми е ето, и затова ние, искайки мир, с трябва да се готвим. За война, с... Първо, като въоръжим нашия народ, знание. Защото на нас това не е основния проблем. Човек, Знание. в момента не, не, не говори дългосрочно. Ма как да не говоря дългосрочно, човек? ще до втори съзнание. Не? Виж, ще ти кажа следното нещо. Лошия сценарий го изкоментирахме. Сега ще ти кажа какъв е добрият сценарий. Айде, да, нещо добро да Добрият сценарий, да. добрия сценарий, добрия сценарий няма правителство, нови избори. Несен, Възражене, Първо проческа сила. Освен това, ще кажа следното нещо. Идва до година Не. европейски избори. Цяла Европа се тресе по шеловете в момента заради най-различни проблеми, свързани с всички до един свързани с война. Аз разчитам на Европа. Ми и, ако да се ние, и ако ние си свършим добре работата, на следващите избори след една година, възражен ще е първа политическа сила на европейските избори, ще създадем Алианс за Възраждане на Европа в Европейския парламент. С други партии като нас, защото ние не сме уникални. Има много такива в Европа. Има и такива, Има, които моето, в момента са в Европейския парламент. Не минават е, вотовете за недоверие. Ама си 12 гласа, 17 гласа ни минаха. Между другото, френското законодателство не е като българското. Следващия им вот може да бъде следващата седмица, не са 6, 6 месеца, както е при нас. Разбрахте, имаме хубав вариант, в който ние тупаме топката, чакаме да се промени нещо, чакаме Европа да се сети и чакаме между другото, тази война да свърши. Тя няма да свърши скоро, обаче. Да, това е много лошо. Нека да кажем следното нещо. Няма да свърши, защото американците няма да го позволят. Полският посланник си го каза директно. Ако видим, че започва, казва той, ако, ако те видят, че започва да губи войната в Украина, те ще и се намесят. Ще вземат, ще вземат Лвов и до там. В смисъл ще вземат не, нещо, което те ще отидат смеят, на... Им не, не, те ще отидат на фронта, ще, ще се на Територия. Би... Те и в момента поляците се бият, между другото, в състава и... на украинската армия. И то страшно много. Не са никак малко, дават и жертви, в жертви им са стотици, да не кажа хиляди вече. И това нещо в един момент тя ги кара се вбесява, защото те хем участват в войната, хем на практика уж нали, не са включени в нея. Не знам как ще го изиграте. Ако те влязат, ще бъде просто... Те влизат да спасяват кого? Те влизат да стъп... вчера Тях разгънаха... операция. Те вчера... То, е да, вчера обаче има нещо интересно. Разгънаха една своя механизирана бригада по границата с Русия. Нека да не забравяме, че Польша и Русия имат граница. Това е Калининградски анклав, който от юг е заобиколен от Польша, от север е заобиколен от Литва. Две натовски държави. И в един момент те биха могли да направят една операция за нахуване там. Под предтекст най-различен, какъв се сетиш? Е това вече е война. Класическа война. С ядрени оръжия, нека да си го кажем директно. Това ще стане. Американците в момента с опита си да спасят тяхната сриваща се економика, защото това е голямата новина сега, тук е тези дни, която някак си преминава на заден план, защото видиш, и украински дрон бил пуснал две лимонки над летище в Крим и това е новина номер едно. Взривове в Крим и така нататък. А това, че фалираха три от най-големите банки в Штатите, че най-голямата банка в Швейцария, една от десетте най-големи в света, също на практика фалира, те ни и позволиха, купиха я в неделя вечерта в 10 часа безпредседентно, защото ако беше отворила в понеделник, кралата ще же фалира в понеделник, сутринта. Това, че Credit Suisse беше на практика фалирана, това, че една от латвийските банки умря също тихо и кротко, и това, че Бундесбанк завърши тази година на загуба за първи път, откакто е създадена като банка. ЕЦБ, Европейска централна банка, завърши на загуба. Холандската централна банка завърши на загуба. Еврозоната се клати по шеловете. Гледам днес, като идвах насам, слушам новините в Великобритания. И там отиват към свръхдефицит заради огромните на бюджетни разходи на правителство, свързани с компенсации за това, че не могат да гарантират нормални цени на тока и на гъста. Разбираш ли за какво става въпрос? Не е ли е, така смешно и симпатично, че точно когато сме стрижени от война, президентът е военен. Моли се надяваме на това. Ами, можем да се надяваме, защото единствено военните знаят каква цена се плаща по време на война. Единствено военните. Те за това са обучавани. И когато един военен ти каже, че не трябва да се включваме, би трябвало в крайна сметка да го послушаш. Ама те го нападнаха. Днеска вика никакво, никакви снаряди за Украина и те го почва да го сипват. Днеска се да стана. Медии! Доносническа. Америка, Американската пропаганда. А, да, да, то това е показателно. То това е показателно. Защото когато една институция като президентската каже това, което мислят огромната част от българите, и като каже, докато ние тук е управляваме, докато аз управлявам, каза той, за първи път, между другото, както той управлява, чувам категорична негова заявка. Той винаги до сега е бил така леко лашкайки се отляво надясно. Уж каже едно, после прави друго. Нали? Малко маневрите на Тито любимият му маньовър е бил, като са го питали как така толкова дълго време оправяш, той каза, винаги преди да направя ляв завой, давам 10 мегачи, нали? да объркам врага. Та и неговата работа на Радев също, макар че обърка най-вече собствените си избиратели, затова му падна рейтинга. И може би това е една от причините в момента да говори така. Но в случая на нас това не ни вълнува. Важното е, че каза това, което иска да чуят голямата част от гражданите. Важното е, че каза това, което възраждане казва, макар и с голямо закъснение. Но виж, аз в крайна сметка се радвам, защото няма значение кой казва това, което казваме ние. Важното е да казва това, което казваме ние. Иска да се обърна към зрителите си и към хората във Фейсбук, които съвсем директно пишат, че трябва да се влезе във война, да се помага на едната страна, да се пречи на другата, плюят се, ругаят се и точно тия, които ще трябва да започнем да наричаме с името Ястреби. Моят въпрос към тях е много простичък. На какво разчитате? Освен на това да бъдете бойно поле, аз друго не се сещам. На какво разчитате? А бил съм в казарма, знам, че какво толкова? Война, война. Умират там 100 000 човека, другите придобиват някаква област или не я придобиват и завършват с катастрофа, обикновено ние. Обаче, сега точно на какво разчитате, като не имате нито армия, нито боеприпаси, нито, модер, нито сигурни съюзници, между другото, почвам да усещам и, и, там някакво съмнение. Нали? По-скоро ни тласкат, отколкото да ни помагат. Да помислете си, преди Косадин да завърши с някакви думи, моят въпрос, въпрос, е, в тази война, в която ни бутате, на какво разчитате? Да избягате на време? Войната ще ви намери. Тя не е просто тук местна, локална, тук между Варна и Бургас помислете на какво разчитате и се оплашете малко. Малко трябва да се смирим и да започнем да, да, виждаме пропаста. Защото причаме на стадо бизони, които много силно тичат към пропаста. Това искам аз да завърша този разговор. Ти имаш една минутка преди изборите да кажеш нещо на твоите избиратели, не е на мене. Аз това, което мога да кажа, то е едно. Единствено. Изберете свободата. Свободата ще ви даде правото да вземате решения, които да знаете, че са единствено и само ваши. Защото няма по-голямо достоинство за един свободен човек, за един свободен мъж, да знае, че той само определя съдбата си. А не някой друг да е решил вместо него, не да казва, то всичко вече е решено от нас, нищо не зависи, ние нищо не можем и така нататък. Това е съдбата, както казваш, на бягащия към пропаста, който вижда къде отива, но казва ми, то всички бягат на там, то е ясно, че аз не мога да се отделя от този Историята се пише от хора, които отказват да изпълняват заповеди, отказват да изпълняват директиви, които вървят срещу течението. Така е създадена българска държава, така е възстановена българска държава, така живее българска държава. Историята е създадена и се движи от такива хора. И аз това искам да призова нашите сънародници. Бъдете смели, бъдете свободни и изберете възражение с бюлетина номер 3. Тук имам малък спор с тебе. Повечето пъти свободата на българите им носи неприятности. Дали ще избягаш гората като хайдутин, дали ще кажеш нещо срещу комунизма, дали ще се опиташ да, да взривиш жабокрек в нали, германската болница. Свободата, свободата и действията е тежко независимите отговорност наши действия винаги ни, ни, ни създават Свободата е тежка отговорност. Не е така, напротив. Съдбата е, .е. свободата е тежка отговорност. Да знаеш, че сам си ковеш съдбата. Понякога може да сбъркаш. Но и точно заради това тук всъщност стигаме до ситуацията, при която наистина най-големият враг на, слоб... на свободния човек е ситият роб. Робът, който е доволен, който на него му дават нещичко там, той знае, че не може да стигне повече, ама и, ниска, ама и знае, че няма да падне по-малко, ще го оставят жив. Това е човека, който отговаря на Поговорката от турско време е преклонена глава не сече. Аз обаче ще отвърна с друго, ще отвърна с думите на Ботев. Няма власт на тази глава, която е решила да се отдели от раменете в името на свободата и благото на Отечеството. Нека да бъдем като, като Ботев, а не като у нея, които се прекланили по тятагана. Защото ако не беше Ботев, още щяхме се прекланяме по тятагана, а накрая не щеше да ни изколи. Справка, арменците, 1915 година. Ако ти, какви, питали на какви войски беше ти? ВВС. Аз съм ВВС. бил в. Да, бил съм в ПВО Дивизион. И трябва да ти кажа, че служих 2002 година, уволних се с Чиня Фрейтор и още когато служих 2002 година, нашите, още тогава нашите ракетни установки, които имахме, бяха безнадежно остарели. Капитана, който ни обучаваш, аз съм оператор ръчно съпровождане. Защо говориш за ракетни установки? Защото аз съм в ПВО дивизион противовъздушна ага. отбрана на ВВС. Да. Ние сме на земната част. Какви и... са нашите ракетни установки? Безнадежно стари бяха 2002 година. Безнадежно стари. Ти говориш за C300 и ти руски. Не, C300 глупости. Аз съм служил на Невайна на Волхов. Това са 60-те и 70-те години. М -м, произведени. Те са произведени преди аз да се родя. Аз съм 79-ти набор. Да. И когато а не, служихме тогава... Е тогава, не, не, миналата година, между другото, имаше някаква годишна от създаването на някогашните ракетни войски, които бяха ликвидирани. Между другото, като условие да влезем в НАТО, на нас ни заповядаха да ликвидираме най-силните си уръжия, ракетите, ние си нарязахме нашите ракети. И зенитно ракетните войски приключиха, ти служил там. Ти така. И ми бъди спокоен, сега няма да ти викат за паш, защото няма на какво да служиш. Ага. <сък> да викат кажа, кашик, защото знам да както, стремя. както каза тогава нашия капитан, викам момчета да ви кажа само, ли, докато се обучаваме. Нали, там гледаме, моята работа е да следя, примерно, идващия самолет или идваща ракета. Да. И да го прихвана заедно с още друг, ние сме двама. Трябва да прихванем целта. И когато и двамата имаме цел едновременно, и там вече нали, нашия командир, без значение дали е лейтенант или старши лейтенант, капитан, среда. Той казва, момчета, само да ви кажа, ние викаме горе-долу в така време на активни бойни действия, 15 секунди живот, защото ние в момента не можем да обстрелваме тези съвременни самолети, тъй като просто те са много по-далекобойни. Нашто... Ай сега да не влизам в детали да обяснявам, че може да кажат, ами не, по мога каче, че знам военна тайна. Военна тайна от 2002 година, извинявай. Да кажем, че нашите ракети стрелят на хикс километра, а пък съвременните кило. верно пази военната. А пък съвременните самолети стрелят на хикс по 2 километра. Тоест, .е. Хипотетично, ако ние можем да стреляме до 10, те ни обстрелват от 20. Така. Което означава, че ние не можем да докоснем самолета, можем да се надяваме да ударим неговите ракети. Но, кът... но успеваемостта за ракетата е много по-малка, отколкото на самолета. Ако ние, примерно, можем да свалим 2 от 10 самолета с ракетите 2 от 100. И което каза следното нещо, хипотетично нашия шанс, ние бяхме едно единствено поделение останало във Варна. Всичко друго, те бяха 6 някога. 6 поделения са били около Варна. Само около Варна. ПВО. Да, ПВО. Сега е само едно, това където аз съм служил. А, и каза така, 15 секунди живот. Защото те ни прихващат, знаят къде сме, ние излъчваме радиосигнал, те също. Ние, ги гледаме, те ни гледат, но просто те по-модерна техника. Не. За нас варианта беше в укритието, където влизаме, да успеем да ударим, барем някои ракети, преди да ни пратят на е света. Явно обичам войната, този разговор ми е приятен. Но пак ще ви кажа, ще ви кажа на какво разчитате при положение, че нашата най-бърза задача при при Мазовете и 22 беше 20 минути. А сега нямаш и 8 минути. Разбираш, ние докато излезем от машините, няма как. Много сме наистина. Между другото, това не е безнадежна ситуация, защото ако България приеме една програма за превооръжаване, такава каквато, С... примерно, да бих... говорим за едни ракети, които се са... идват за 8 минути. Какви 8 Ясно, Друго 8 искам минути. да кажа. България в крайна Процеса на възстановяването. Сигурно ще може някой ден се превържиме. Да. Но точно, трябва... когато сме най-бедни, тогава най-много се дърляме и се правиме на войнолюци. Не, даже ние не се дървим, разбираше, на нас ни казват. И тук някакви не, местни хора. Така се връщам към българите. Нека някой да ви каже. Казва... Нека да кажа се Помислете то, с какво се дървиме? С какво? Тези, които се дървят, обикновено са с епилирани китки, и по-тежко от епилатор в ръка или друго нещо не са държали. Да не казвам какво е Ай, нещо. Така, от тази гледна точка, предполагам, просто, от тази гледна точка искам да ги помоля много любезно хора, които не са ходили в казарма, които не знаят какво означава пушка? военна техника, да. пушка, които не са хвърляли граната, нека, нека, нека да не участват в този разговор. А тези, които са най-големите войнолюбци... И не си демократичен. Са, напротив, Искам напълно съм да има маникюр и да говоря за война. Еми, твоето място е в Американската армия. Не, армия, да са... не <с> е лоша армия, сега, не Еми, там има вече такива. Нали? Приемат транссексуални. Това е пропаганда. Не сме сигурни дали е така. Така казват американците. Да. Добре, а, пожелавам ти успех а, на изборите. Дано след а, две години да водим друг тип разговор. А защо след две години? Ами защо две години е една казарма. И защото аз се надявам, че тази година по един и друг начин, дори ако намесите на китайците, малко да се успокоят нещата. Китайците се намесиха. Те показват а, привързаност към. Откъде а... разбираш, че се намесили? Аз днес гледам по нашите медии. Така, споменават го към края на новинарския поток. Да. Между другото, някакси. Да. Три дни. Китайският хора... президент е там. Три Знаят дни. Той отиде вчера, днес даже... е там. Четири часа и половина разговаряха, ще подпишат много договори. Това въобще не се коментира. Първото посещение на китайския президент, след като взе трети безпредседентен мандат. И това не се коментира. Това някак се така, между другото, се остава, а ние тук продължаваме да си говорим как ще изпращаме войски. Има едно противоречие в главата на свободния човек. Започвахме ли да симпатизираме на тези страни, които се наричат не недемократични? Русия, Китай не, може, не влизат в концепцията недемократични. От друга страна, концепцията за демокрация се промени. Тук па е много демократично. Благодаря ти, че го казваш. Тък му си поех въздух да обяснявам за това, че Съединените щати ще не бъдат на нас най-голямото мерило за демокрация? Те бяха, да ти припомня ли, преди две години на ръба на гражданската война. Етнически, расови конфликти, разкъсвана държава, палежи. Ти си представя, ако това нещо беше станало не в Русия. Те знаят какво искат. Не, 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 аз не и ги мисля. Виж. А ние не знаем какво искаме и сме пълни с предатели. Обаче с... нека да ти кажа следното нещо. Когато ние говорим срещу Съединените американски щати, нека да кажем ясно, че ние говорим срещу политиката на техния елит, защото там има страшно много хора, които мислят като мен и като теб. Хора, които обичат държавата си, не искат тя да се меси във вътрешните работи на други държави, искат да живеят добре и не искат да застрашават никого и най-вече собствения си мир. Каква е велика сила си, ако не се месиш в други, това е противодействие. Ами, не, не, виж, не е точно така, защото а, ето сега ти като ме пита, примерно. Дали съм имал срещи? Преди една седмица имаше една а, световна конференция, Zoom, интернет конференция, която беше организирана от а, а, ръководство на Китайската народна република, която се водеше от Сидзинпин и в която участваха държавни глави и председатели на политически партии от всички държави в света. Всички, без изключение. От България бяхме поканени, ние участвах аз. Открив началото Си Цзинпин, след това, говори след това говори президента на Южна Африка, Сирио Рамафоса, след това говори Мадуро, президента на Венецуела, след това говори президента на Сърбия, после имаше по-така малки държави, Папуа-Нова Гвинея, Южен Судан и други подобни, след това започнаха да се изказват политически партии. Всичко, което се казваше там, беше подчинено около общия интерес. Искаме да търгуваме свободно. Искаме да живеем в многополюсен свят, искаме мир, а не войни и конфликти. И това го казва една велика сила, една от петте велики сили, като Китай, подкрепена от други държави. В интересна сената, ако погледнем реално в момента, три четвърти от населението на Земното кълбо живее в държави, които не харесват това, което прави официалната политика на така наречения Запад. Но въпросът е това какво дава телевизора. Не сме да, не точно така. И това искам да ти кажа. Ето, да, давам ти пример за една велика сила. В момента, която, това е Китай, в момента, която тази велика сила провежда политика на, на неполитическа, не военна, економическа експанзия. И затова китайците направиха много сериозни позиции, както в Африка, така и в Азия. Защото те отиват, строят на базата на взаимно изгодно партньорство и сътрудничество. И аз бих се радвал, ако това нещо се случи в България. Те ни поканиха, между другото, в рамките на проекта един по аз, един път. И знаеш какво случи? Бойко Борисов отказа да отиде на среща в Белград. В резултат на което китайците направиха големи проекти в Сърбия, нито един проект в България. И в Гърци. големи проекти. И в Гърция, точно така. Те купиха пристанището на Пере. Mm -hmm. Ние бихме могли да направим тук невероятни неща, защото България е център на Балканския полуостров. За съжаление, се превръща в черна дупка в центъра на Балканския полуостров. Ето ти пример как може една велика сила да използва своите, така да се каже, економически ресурси и потенциал, за да изгражда мир по света, а не война. Ето ти разликата, кардиналната разлика между примерно Китай и Съединените щати от друга страна. Така че не си прав, като кажеш една велика сила кваде е, саме се месе в, държава, в... Мен, е. вътрешните работи. Косимов иска да ни махне от сферата и орбитата на американците и да ни прати при китайците, не Сигурен бях, че като го кажа това нещо. Е, са... <съща> трябва да се тълкуват някои неща. Така, това, което трябва да се тълкува е следното. Има ли България в момента достатъчно свой собствен ресурс, за да развива своя собствена економическа регенерация? Не, нямаме. Имаме ли нужда от такава регенерация? Имам. Реиндустриализация, възстановяване на стопанство хранителния суверенитет, възстановяване на обранителния суверенитет? Имаме. Откъде може да дойде това нещо? То трябва да дойде отвън. Можем ли отвън? да искаме отвън, смисъл отвън като инвестиции? Mm -hmm. Можем ли да искаме ние в момента, а, примерно, да кажем инвестиции от Международния валутен фонд или да кажем от а, Съединените щати или от нашите европейски партньори? Можем, ама да не дава Господ, защото има една така поговорка. С МВФ, без МВФ е зле, с МВФ е още по-зле. Така че това е вариант, който за нас ще бъде много добър. Защото работи във всички бъде, други държави. Този, да, те имат желание да инвестират тук. И хе. то да инвестират, и то да инвестират на базата на взаимния паритет и на изгората, която ще ни позволи на нас да развием държавата си с нови пристанища във Варния и Бургас, с скоростна железница, която да свързва Варния и Бургас от една страна с София и Варна и Бургас помежду им. Варния и Бургас двете най-големи пристанища, не са свързани вече 150 години. Ние нямаме магистрала няма между тях. Няма, няма път. път, няма, няма жп линия. Ако искаш да пътуваш с вак от Стига, Варна до Бургас, аз спомням... знаеш колко е пътя от Варна обещава, до Бургас? Ще... Да, с Скоростен път от Варна до Костанца, брат. Така, това, да, то още не е оправил на Трифон Резан, между да. другото. И от 96-та година вече, четвърт век и повече стои. Знаеш ли, че ако тръгнеш с влак от Варна до Бургас, пътя трябва 8 часа и половина? Щото за по-пряко минаваш през Шумен, източна стара поена, заобикаляш, правиш ни с връзки там, на Тулово, Дъбово и прочее. И след това. Срам. Така, всичкото това нещо ние можем да го направим. Всичко това нещо ние можем да, да го направим. Да, защото това е част от техен проект, който Осъединят те е правят и... от Пекин до Белград. Ако трябва да избираш между руснаци и китайците, с кой ще избереш да го направиш? Аз избирам да го направя с този, който ще помогне за развитието на българската економика, без да ни обвързва политически, без да ни обвързва економически и без да ни заробва политически. Разбираш ли? Така, това нещо може да бъде направено, както го правят много други държави по света. Извинявай, споменахте ги тези държави. Ние с какво сме по-лоши? ние се намираме все пак в Европа. Не се намираме в а, центъра на Африка. Не се намираме, не искам да обиждам нито една друга държава, но не сме част от третия свят все още. -лоши, това е по-лоши и това искам да спрем разговор. Ние сме разединени. Ами точно поради тази причина трябва да се обединим. Ние сме разединени. И ако има някой, който може да обедини български народ, това е възражение. И точно заради това срещу нас, виж погледни цялата пропаганда, цялата пропаганда реве срещу нас. И от отляво, и от между другото. Винаги по време на избори. Нас ни плюят и десницата, и левицата, и така наречените бивши патриоти. И ти си го забелязал това. Концентрирано. Това е огън от всички страни, което е ясно и показателно. Само единствено срещу тези, които обединяват България и българите, се случва това. И това сме ни от възражение. Благодаря за този разговор. Надявам се да се видим. Знаеш какво ще направим? На втори ще включим по телефона, тук ще се опитаме да направим. Не ще се опитаме. Ще направим стриминг с живи гости. Добре. От това. И аз може да се опитаме да дойда, зависи какви ще бъдат ангажиментите вечерта. Ай, Но... сега, ако дойдеш и на изборите, ще стане вече съвсем ще. Тоест ще да не идвам, ще... добре. Може и да дойдеш. Не забравяй, че по това време си на 100 студията. Кана, не знам кана. къде ще бъда. А, тебе не са те поканали още. Е, никой не ме е канил никъде. Никой никъде не ме е канил. Да коментираш изборите, никой не те е канил. Никой канъл. никъде не ме е канъл. Аз ти казвам, не знам дали още ще бъда някъде. Добре, предния път ние те е, то, като няма. Интересно Вижте, е, че предния път а, ме бяха Не си мисля, че много харесвам. Просто аз съм един страната на този, който никъде не го канат. Аз ще го покана веднага, защото поради е причина, че една партия с 15%, тя не може да не е поканена в медиа. Ти знаеш, между другото, на мен това ми харесва, защото... А, къде, защото... В крайна сметка, нашето, как да кажа... Ам... Нашето мнение, нашата позиция за това какво се е случило в изборната вечер ще е важна за много хора в България, включително за тези, които не са гласували. Ми аз искам да кажа, примерно, нашата позиция е тук при теб. Нека да гледат на живо тогава тук, а не да гледат така наречените национални телевизии, които ни представят американската гледна точка, а не всички гледни точки. Аз нямам нищо против. Обаче почвам да си мисля какво ще кажат хората, ако ти си тук два пъти в месец. И ми ще кажа, мислик. че ти си ме поканил. Чакай, не съм те поканил още. Ами, добре, Бой не ме както кажеш. Ви сега, поканен си, обаче си ще ти ще телевизия. Ще се обадят някои телевизия. Не е възможно. Не, напротив, Но ако никой никой не го поканат в телевизия, аз го каня. Не за друго, а защото твоето място в момента в телевизията, където ще можеш да срещнеш опоненти. опонентите. Нямам опоненти аз, когато хората не хората ти да разбираш колко но е, колко е тука. тъжно това. То същото като Ема ти не правиш дебати. Нали? Ти ако беше направил дебат, пак нямаше да но принципно ти не правиш дебати. Докато в телевизиите, където и когато се опитаме да заявим участие от моя страна, никой не ходи. затова се провалят дебати. доколкото виждам, Косинов иска да дойде, така че аз сега какво да му кажа, ще, ще направим едно проучване. Поканен си. По принцип, нека да питаме и публиката. Съгласен ли си. Питай. Разбрахме се. Разбрах